И здравейте, приятели, аз съм Фактро и днес ще снимам томбука в сервера DDC Night. И ето томбулката, която ще направя днес. Така, 4 Neenchant стака Golden Apple, 1 стак Iron блокове, 20 сигнализатора, 1 стак Emerald, 1 стак Diamond блокове, 2 стака Кобис опит, една брадва с Sharpness и Efficiency на чупливост, един меч също хубав, един сет от кит PvP, нечупливост 2, защита 3, огнена защита 2, тук същия сет и отделно стак и 5 легендарки. Да, предимно това е томбулката. За да се запишете в нея, пишете запис и името ви. Моето име е Фактро. И трябва да лайкнете клипа, да се абонирате за мен. Ако искате, коментирайте. Това дано томбулката ви е харесала. Ще снимам още. И така, аз бях Фактро. Ще се видим пак. До